Това е Пловдивската телевизия. Добър ден! Вие сте с предаването "Събуди се". Аз съм Йордан Георгиев. Днес темата, както виждате на вашия екран, е дългоочаквана, може би, от вас. Нещо повече за изборите в Европейския съюз. Предаването е на живо. Може да се свържете с мен на телефон 032 640 366. Скъпи зрители, ще ми позволите на кратък, ще се опитам да бъда кратък, защото наистина е много обемна тази тема. Много информация, много цифри, много статистика и ще дам възможност, разбира се, както винаги, вие да коментирате повече, като ще се опитам максимално кратък да бъда. Както ви обещах, все пак ние като граждани на Европейския съюз е важно да знаем какво става във всяка страна членка на Европейския съюз, какво е положението. Защото като че ли в българските национални медии, за които говорихме в по-предното предаване, манипулацията, която осъществяват, цензурата, съответно и пропагандата, като че ли какви са настроенията на нашите съграждани в другите страни членки на Европейския съюз, не ни става ясно. Ние не знаем всъщност какво става в този Европейски съюз. Ето, давам ви типичен пример. Много близък. Ето сега в неделя имаше регионални и общински избори в Гърция, първи тур. Сега в неделя ще бъдат втори тур плюс европейските избори. Българските новини не се съобщи. Целият Европейски съюз само за това говореше. Включено Руска федерация, даже в Китай и в САЩ се стигна. Чак по БНТ след 2 дена съобщиха с една дума. Защо не го казаха? Защото там има нещо интересно, което по-късно ще ви кажа в предаването и може би тук не трябва да се знае в България, което може би ще повлияе на вота на изборите в Европейския парламент. Щом Жан-Клод Юнкер, кандидата за председател на Европейската комисия от Европейската народна партия, след изборите отиде в Гърция на среща с министър-председателя, за да говорят официално за евроизборите, но и тамошните медии споменах, че всъщност става въпрос за това, че управляващи са доста назад и са изгубили тези избори. Но след малко ще ви кажа какво имам предвид. Нещата не са чак толкова розови, колкото ни се опитват да ни се представят. Така, откъде да започна? Първо е важно да се гласува за Европарламент, тъй като Европейския парламент след промените от 2009 година с договора от Лисабон има много повече правомощия. Идеята е изобщо цялата законодателна инициатива, изобщо гражданите, избирайки пряко този изключително важен орган, тази важна институция на Европейския съюз, те ще влияят пряко върху политиката на Европейския съюз. Надявам се за в бъдеще да избираме и председателя на Европейската комисия, който се явява нещо като министър-председател на Европейския съюз. В момента той ще се избере от парламента. Тоест ние индиректно също ще изберем председателя, в зависимост от това за кое политическо семейство гласуваме. Това е много важно. Ще включа първия зрител, въпреки че не съм се изказал до края. Но той явно има желание да се включи. Добър ден. Извинявайте, че се обаждам по-рано, но тъй като няма да мога да изгледам до края предаването, вероятно. Искам да задам въпроса. До нас достига вестта, че гласували или не има гласуван закон, според който гласувал или не твоя вод се преразпределя. Искам да коментирате. Благодаря. И аз ви благодаря. Всъщност то не е точно гласувано със закон. Това се знае от давна. Така, има една група т.е. ние сме 100%, които имаме право на глас. Обаче се оказва, че около 40%, айде 50% да ги сложим, отиват да гласуват. Останалите, които не гласуват, те не гласуват, разбира се, което е грешка. Но все пак трябва да се изкара от 100. И фактически се удвояват процентите на тези, които са гласували, за да се заместят тези, които не са гласували. Но това точно не е нещо от рода, че се разпределя гласа на негласувалите. Просто това са едни математически хватки, което показва,
че колкото по-малко хора отидат и гласуват, толкова по-добре. Затова не се въвежда и задължително гласуване в България, защото ако е задължително гласуването, може би хората ще гласуват напук за някоя партия, която е радикална, или пък ще отидат и ще пуснат бяла бюлетина, която ще изрази несъгласие с политическата обстановка и статукво в България. Така че не се притеснявайте, госпожо. Това не е нещо фатално. Става от години. Що годи е така законово признато в повечето държави. Тук става въпрос за математически изчисления. Те трябва да се изчислят от 100 като процент. Но ние няма как точно да узнаем това число в действителност, колко са гласували, колко са недействителните бюлетини, защото винаги се крие. Идеята е на всички избори да се представи, че са гласували 50% плюс няколко. Никога няма да кажа, че са гласували по-малко от 50%. Това ви уверявам. То може да се, действително толкова хора да са гласували, но те ще го представят като по-голям процент. Но това също наистина е сериозен проблем. Вие зададахте така много правилно този въпрос, но в момента той няма да по никакъв начин да повлияе върху изборния процес. Затова казвам, че трябва радикално да се промени не само изборното законодателство, изобщо цялото статукво в България комунистическо да се премахне, защото вече 70 години не стигат, особено нас младите хора. Включвам и следващия зрител и след това ще продължа с анализа. Добър ден! Добър ден! Добър ден, кажете. Сега вие и ваши колеги по различни медии, има един лах, може да си приказвате каквото си искате, обаче виждате какво става, примерно в мината Бобов дол. Да, съгласен. Да. И това не е за първи път, преди това е традиция. Мисля, че беше за по-предните европейски избори, пак така беше. Това е традиция в България. Да, така. Не само Бобов дол, и предприятия. Така че много се извинявам, ама това не са европейски избори, това са феодални избори. България е феодална държава. Това е в феодализма, така се прави. Там събират ги и казват, айде, вожда, какво така. Нищо европейско и нищо културно няма в тези избори. Но такива хора се държат, най-лесното, това като че ли е държавна политика в България, защото няма по-лесно нещо от това да го манипулираш, да го държиш здраво един беден и такъв. И неграмотен. Българската нация е най-неграмотната в Европа, българина е най-бедният в Европа. Така, 2-3 кюфтета, една бира и готово. Те и на репортажа го показаха по телевизията. Мисля, че беше айде пък след изборите може да има и магазин тук и ядене да си купувате. За какви европейски избори става? Аз не мога да разбера. Така. Само хабите, вие сте млад човек, като гледам, хабите си на празно енергията. Идеята е да се опитаме да бъдат европейски. Сегашните няма. България още откакто героя на Алеко Константинов е в Чехия приирече, казва, байричек, европейци сме, ма не до там. И допълва, разбира ли ти, свиня от кладенчева вода. Така е, мой любим български писател. Това е положението. Това са феодални истории. Най-неграмотното и най-бедно население в Европа, така се прави с него. Няма друг начин. Добре, благодаря ви. Господин, съжаление, е прав. Наистина, според последните статистики, не само, че сме най-бедни, но се оказахме и най-неграмотни. Аз не знам как стана. Това има наплив на зрители, не мога да си изкажа тезата, да ви въведа какво искам да ви кажа. Кажете на бързичко, ако обичате. Да, кажете. Добър ден. Добър ден. Абсолютно е прав нашият уважаван зрител. Макар и остър, но има нещо друго. То така и трябва да си говори. Така е, разбира се. Не трябва да сме чак толкова така, но има нещо друго. Защо си мисля аз, продължаваме и ние всички да сме като зомбирани и да приемаме нещата като абсолютна истина и като сме се вторачили, както на времето в Съветския съюз и в Москва, сега сме се вторачили в Европейския съюз и в Брюксел, последните изследвания, уважаеми млади наш водещ в Германия, знаете ли, че 1/3 близо от немските гласподаватели също, о Боже, били готови да си продадат гласчето. И пак това? Да се върнем на ония, къде пил по 2 литра уиски
Уинстън Чърчил и бил казал, и това като мантра се повтаря, ама виждате ли, демокрацията по-съвършенно няма. И продължаваме като папагали. Ами вие сте млади, искам да насоча вашето внимание. Системата и тази и онази е сбъркана. Трябва да се мисли нещо за ново. някаква нова задавам система. следния риторичен въпрос. Последно. Задавам го така. Какво значи това купуване и продаване на гласове е забранено? Че кое бе днес, уважаеми българи и българки, в България е забранено да се купува с пари? Защо след като отиваш на лекар, заболекар, на магазина и изобщо, включително и на моста на Герджика или там на околовръстното, или пък вземете, о Боже, какви разводи за милиарди в момента между мъж и жена, всичко се договаря, защо, питам аз, след като и германчета са готови да си продават гласа, че защо и българина да не си продава гласа? Виждате ли колко всичко е сбъркано? Как е утопично? Как това е лъжа? Че тази система, понеже била по-добра от онази система и ще ни изведе. Не! И това в момента ми вземете Буш, татко и син, президент на Америка. Броиха гласовете, Соня, другия, къде беше конкурента и ги натаманиха. Така. Клинтън, мъж и жена. Демокрация, американски, по-западноевропейски, по-руски, по-китайски. Нещо ново трябва човечество да измисли. Ново. Това не върви. Не върви, няма да върви. Лъжа и измама. От сутрин до вечер циганите били куполи. Абе, то всичко е покупко-продажба. Тя системата е заложена всичко да се купува с пари. Така че, омагьосан кръг, мислете нещо ново, млади човече. Кауза пердута е това. Благодаря, че ме изслушахте. И аз ви благодаря. Наистина съгласен съм, системата трябва да се смени абсолютно радикално, нали, да ни прозвучи утопично и в целия свят, нито капиталистическата, нито комунистическата, нито неолибералната не носи това, което искат хората по света. Трябва да се намери нещо, което да е балансирано, което да е изгодно и за държавите, и за юридическите лица, и за гражданите. Трябва да има баланс. Когато везната наклони към едни, тогава се нарушава този баланс и се създават проблемите в целия свят. Сега да продължа. Ако си спомните, имаше дебат на 15 май на 5-мата кандидати за председателя на Европейската комисия и разбира се им зададоха най-различни въпроси. И имаше съответно и превод на български език, тъй като се излъчи по Българска национална телевизия. Като превода, разбира се, закъсняваше и ни превеждаха точно някои неща, защото аз седях по няколко телевизии. Както и да е. Въпросът е, че темите, които се коментираха, не бяха едни от най-важните. Значи най-важната тема е безработица. Айде казаха нещо за нея. Емиграцията в Европейски съюз и зависимостта на Европейския съюз от Съединените американски щати. Тази тема, между другото, се оказа, че е махната. Вижте за какъв натиск става на въпрос от Вашингтон. Да не се коментира един от най-наболелите проблеми в Европейски съюз. Дали Европейски съюз иска да бъде самостоятелна държава в света с независима политика и тя да казва какво ще става наред с Русия, Китай, САЩ и други страни, или ще бъде зависима марионетка от САЩ. Имаше и зрител. Кандидатите бяха Алексис Ципрас от Европейската левица, Мартин Шулц от партия на европейските социалисти, Жан-Клод Юнкер от Европейска народна партия, Ска Келер или Франциска Келер от партията на зелените и Ги Ферхостат от партията на либералите, на либерали и демократи, по-дълго наименование. Има тази формация. Това са основните кандидати. Като разбира се, има и друга формация, която е на Алианс на европейските национални движения или на свободните националистически движения, които, разбира се, не се споменаха и нямат и такъв кандидат-представител за председателския пост. Всички говориха абсолютно пълни глупости. И от 5-мата кандидати, да ви кажа честно. За безработицата всеки предлагаше различни решения, като това, което ми очуди на този от ПЕС, от социалистическата формация, че щяли гръбнака на държавите са малките и средни предприятия и от тях тези предприятия да теглят кредити от банки на преференциални лихви и по този начин те щяли да създадат работни места и щяли да се намали безработица. Тоест,
малките и средни предприятия да бъдат зависими от банките, т.е. пак отиваме към банките и те щяли да създадат работни места. Тази от зелените казва, с повече зелена енергия щяли да създадат работни места. Пълни глупости. Докато пък този, който е от либералите, казва стари рецепти и клишета на социални и консервативни движения, пак ще има стари дългове. Т.е. и предложенията на ЕНП и предложенията на ПЕС според него не са правилни. Идеята е за вътрешния пазар е на Жак Делор. Нов път към интеграция на банкови, цифров, енергиен, пазарен и така нататък съюз. Това е пример от 85-та, който също е клише сам по себе си. Включвам следващия зрител, тъй като много напира да се свърже. Ало? Добър ден. Добър ден. Чухме различни мнения, чух ги и аз. Всеки си изказва както разсъждава и както мисли, че е правилно. Но аз ще ви припомня и с това ще започна. В миналото предаване за Васил Левски, което водихте, също бях участник и накрая имаше една зрителка, която ви се скара много лошо. Да, която каза, че е комунистка, доколкото за всичко ви обвиняват, че са виновни комунисти. Да. И цитира: заради наводненията са виновни комунисти, заради земетресенията са виновни комунисти. Какво искаш да каже? Че каквото и да говорим, както и да се борим, комунисти си остават комунисти. А разликата, както каза преждеговорившия, е, че онази система е сбъркана, но тази не е сбъркана, тази направо е объркана. Точно така. Направо е объркана до такава степен, защото онази система имат също леви, но тези леви са социалисти, не комунисти. Тук се водиха Българска комунистическа партия и сега са тяхните наследници. И винаги, когато те са на власт от 25 години, винаги стигаме или до Жанжиновата зима, или до какви ли не неща и почват да търсят сега. Виновни ли е за земетресението Българска комунистическа партия? Виновна е за концлагерите, които имаше по времето на миналия век. Виновна е за състоянието, което е в момента. Но сега ще се обади, може би, някоя комунистка и ще ви каже, фашистите избиваха доста партизани, господине. Нали всичко това е било в България? Да. Нали всичко това е било? Нали имат пример? Ако фашистите избивали се, набучвали на кол, както четяхме по историята партизаните, извинявайте, защо комунисти ни оправдават действията на тези терористи, които се взривиха в църквата Света Неделя? Защо постъпиха и те по този начин? Какво заслужават хора, които се взривяват в църква? Те заслужават абсолютен разстрел. Именно точно това е. Те са същите, Петер. Абсолютно. Даже по-ниско интелигентно. Нези поне са имали някаква интелигентност. И са учили някакво образование. Цивилизовани страни. Ало? Да, слушам ви, да. Така че, какво искаме сега от този народ? Какво искаме от младите? Младите видяха. Моето поколение, 60 годишните, моите родители, 80 годишните. Всичките си мислим и сме струмити мозъци, че няма и не може да дойде ново. Няма, ама може. И те като видяха, че може, се опитаха. Но една част са вече навънка, друга част се мъчат тук. Така е, просто. Така е, защото все още има хора като тази госпожа, която се обади, която ви се кара за това, че обвинявате за какво ли не комунисти. Даже не беше изслушала изобщо тезите, които излагах в предаването. Партия, точно така. Докато има наследници и се гордеят, че са на 120 годишна партия и са озени с ДПС-то, което е създадаха те, а те ги гониха в Турция, те им смениха имената, а сега са приятели и са първи дружки и благодарение на тях. И накрая комуниста Иван Костов всички подписаха декларация в Народното събрание, че осъждат възродителния процес. И те ще заведат искови срещу българската държава, а исковите трябва да бъдат заведени срещу БКП, която осъществи този акт. Ама това не могат да го това е много важно. И за това е на това положение, защото, както казват, хляба, ножа и властта е в тях и ще си правят каквото искат. Не да казва, както този господин, това не било сбъркано. Сбъркано е, че сме били в съюз с Съветския съюз и че тук е имало Българска комунистическа партия. Това е винаги сме били в съюз с погрешния. Не можем вече 70 години да се очистим от това объркване. Абсолютно прав. Това е просто само мнение. Благодаря ви, не искам да обиждам никого, нито пък някой мен. Да се изказва кой както иска мнението. Благодаря, до чуване. И аз ви благодаря, до чуване. Сега накратко ще ви кажа. Европейския съюз, всяка от държавите членки, скъпи зрители, се управляваше дълги години или от партиите, които членуват в партия на европейските социалисти, или в партиите, които членуват в Европейска народна партия, се смениха. И фактически двете партии,
Тези две европейски политически формации ни докараха до това положение. Европейски съюз да е зависим от САЩ, да има огромна безработица, да имаме изключително много проблеми. Нека да включа следващия зрител. И съответно се създаде тази криза. Добър ден. Добър ден. Това ти имам от Кръшака се обърна. Да, кажете. Аз, понеже произхождам от партизански край, сега ще ви кажа нещо, което малко хора го знаят или пък го знаят, ама ги е страх да го кажат. Кажете вашия партизански край първо. Знаете ли кой е убил първия партизанин Иван Козарев? Кажете. Негови колеги. Тоест негови колеги партизани. Ами, Методий Шатров, кой го убил? Методий Шатров. Същите. Това нещо крайно време да се научи от всички хора, защото не само партизански глави, не знам какви глави, ами те половината са избивали помежду си. А се оказа, че Кой тези, да които води не са бащина се крили за в шубраците, са били избити от тези, които не са се крили там и съответно се представят за партизани. И тази версия съм чувал също. Ало? Нещо. Връзката прекъсната. Това иска да ви кажа, скъпи зрители, последните години, 10 години, няма да се връщам назад, са управлявали съответно партиите от НП и партиите от ПЕС. Даже сега ще ви изреда страна по страна, накратко. Започваме от Република България. В момента управляват БСП, нали, с ДПС, като едната от партиите е член на ПЕС, преди това ГЕРБ, които са член на НП. В Гърция, Нова демокрация и ПАСОК също. Едната е член на ПЕС, другата на НП. Румъния в момента е в коалиция партия на социал-демократите. УСД накратко, 2012 спечелила с 60%. Те също управляват. В Кипър не управляват, те са опозиция, там управляват Европейска народна партия от Европейската народна партия. В Унгария не управлява, там управлява Фидес, която е част от Европейската народна партия. Там социалисти са в опозиция. Така, Словакия, СМЕР партията, социална демокрация, управляват от 2012, социалистическа партия, забележете, се спечелила с 44,4%. Вижте какъв висок процент. Хърватска, социал-демократическа партия на Хърватска, също с 40%. Сега ще продължа след малко. Нека да чуя следващия зрител. Добър ден. Ало? Добър ден. Добър ден. Млади господине, мога ли да ви питам нещо? Да, кажете. Извинете, но вие в Германия ходили ли сте? Не съм ходил в Германия, кажете. Не Но съм чел много за Германия и така. Кажете. Може би трябва да го почувствате да работите с германец, да влезете в германска къща и да опознаете германец какъв човек е въобще. Обаждам се, понеже тук един зрител каза, че 1/3 от германците си били предали гласовете. Така нагла лъжа не съм чувал. Германецът никога няма да си продаде гласа, ама никога, разбирате ли какво значи? Никога. Вижте, не трябва да гарантираме за никой. Винаги има, може би 1, 2, 10 души да си го продадат, не трябва да правят. Ние в никога не можем да бъдем сигурни. Но да говорите, че 1/3 от 80 милиона германци си продадат гласове, това са пълни лъжи. Вижте, може би зрителя имал предвид, защото в Германия живеят около 15 милиона емигранти, които са, които са немски граждани. Има го и това. Човек, който ги познава, близо, това никога няма да го приеме. Искам да ви напомня относно изборите. Да. Един биш техен вожд, кой беше казал: не е важно кой и как гласува, а важно е кой брои бюлетините. Ако се сещате кой е този вожд, може би го знаете кой е. Да. Аз няма да му кажа името, защото му е срам. Защо трябва да ви е срам? Всичко трябва да се казва. Ако си спомняте един друг демократ, Адам Михник, какво беше казал, и това е точно нашата държава в момента. Най-голямото зло след комунизма, това е посткомунизма. Разсъждавайте по тая тема. Да, съгласен съм с това. Благодаря.
Но в България официално сме в посткомунистически период, но неофициално сме все още в комунистически, с леко видоизменен с капиталистически нотки. Така, стигнахме до Словения. Словения, социалисти са в опозиция, но Словенската демократическа партия, тя е управляваща. В Италия социалисти също са в опозиция, там управляват съответно партия от Европейската народна партия. Малта, забележете, Малта е с най-висок процент, където са спечелили изобщо заедно с Румъния, но румънците са в коалиция, докато в Малта партията, работническата партия се превежда на български, там е спечелила с абсолютно мнозинство 54% и управляват. Те са социалистическа партия. Чехия, там социалисти са в опозиция, но там управляват партия от Европейската народна партия. ТОП 09 се казва партията, или КДУ ЦСЛ. Или дълги сложни именования. В Австрия социал-демократите са в опозиция. За разлика от партията, тяхната партия, която управлява Австрия, това е Народната партия на Австрия, която е член пак на НП. В Полша Съюза на левите демократи, те с много малък процент и са в опозиция, както и Работническата партия също са в опозиция и там управлява партията, която е член на Европейската народна партия. Тя се казва платформа за демокрация на Доналд Туск, който е министър-председател, и Бронислав Комаровски, който от същата партия е президент на Полша. Така. Литва. Там управляват социалисти в коалиция. Латвия. Там са в опозиция социалистите, социал-демократическата партия на Латвия, но там пък управлява партията, която е от Европейската народна партия и съответно и министър-председателя на Латвия от тази партия. Да продължа нататък. Естония. Там социал-демократите са в опозиция, за разлика от партията на демократите или Народната партия на Естония, където е и министър-председателя Юрки Катанайнен. След това да продължа. В Финландия социал-демократите също са в опозиция, забележете, там пък Европейската народна партия е управляваща. В Швеция социал-демократите имат 30%, но са в опозиция, докато там управлява Европейската народна партия на Фридрих Райнфелд. На Фредрик Райнфелд, който е министър-председателя на Швеция. Така, Дания в коалиция с социал-демократите, в Германия християн-демократи на Ангела Меркел и социал-демократите са в коалиция, тъй като самички не могат да управляват. Нидерландия, това е правилното наименование на държавата Холандия. Държава Холандия няма, има област Холандия в държавата Нидерландия. Партията, Работническата партия, тя е управляваща в коалиция, спечелила с 24%. Обединеното кралство е в опозиция, Работническата партия и Социал-демократическата също партия. Там управляват консерваторите, които между другото, забележете, консерваторите в Великобритания, тяхната партия, не членува в Европейската народна партия. Те са единствените, които не членуват, тъй като не са съгласни с политиката на Европейската народна партия и си създали собствена група на демократи, на консерватори и реформисти в Европейския парламент, които не желаят толкова много Европейски съюз да си бърка вътрешните работи на страните членки. Ирландия, Работническа партия в коалиция. Франция, Социалистическата партия с 29,4% на Франсуа Оланд, президента и съответно и министър-председателя, назначен от него. Също социалисти управляват. Испания, в опозиция е партията в Испания с 28% Социалистическата партия, но там управлява Народната партия с министър-председател Мариано Рахой. Той също е член на тази партия, също е член на Европейска народна партия. Португалия, там социалисти този път също са в опозиция на изборите от 2011 година с 28%, докато в момента управлява партия на социал-демократите
и президента съответно е излъчен от тях, Анибал Кавако Силва. Като Жозе Мануел Дорал Барозо е от тази партия, той е председател на Европейската комисия. Скоро няма да бъде такъв. Той е американска марионетка. Люксембург, Люксембургска социалистическа работническа партия, тя е в коалиция с 21% управлява, докато кандидата Жан-Клод Юнкер, той е от партията в Люксембург, която е от член на Европейската народна партия. Тя се казва Християнска социал-народна партия. Така. И последната в Белгия също управляват социалисти от 2010 година с малък процент в коалиция с партия на социалисти, социалистическа партия Андерса. Те също управляват в коалиция и съответно в опозиция са в Белгия партията, която е член на Европейската народна партия. Това е накратко, скъпи зрители. Вижте за какво редуване става на въпрос за всяка държава членка. Едните са от Европейска народна партия, другите са от партия на европейски социалисти. Редуват се постоянно и резултатът е никакъв. Нито едната формация, нито другата успях нещо да направят за всяка държава членка. И двете огромни партии са виновни за кризата в Европа, тъй като са американски марионетки. Той е Жан-Клод Юнкер и Мартин Шулц са абсолютни американски марионетки. И не случайно, както и Ги Ферховстад, въпреки че той е на кантар, не случайно махнаха темата, която трябваше да се коментира на този дебат за САЩ. Това беше голям скандал. Разбира се, Алексис Ципърс от страната на европейската левица е категорично против САЩ. Той с комунистически виждания, което също не е хубаво. Затова бяха кандидатите за председател на Европейската комисия. Вижте какво нещо ни се предлага. Аз, като граждан на Европейския съюз, аз не видях никой от тях да защитава моите интереси и съответно моите виждания. Никой не помисли за това, за имиграцията, всъщност как ще се реши. Единият съобщава, че Средиземно море се било превърнало в гробища. Да, умират. Въпросът е тези имигранти да не идват в Европа. Ако трябва, ние Европа ще даваме пари в техните държави, да им помогнем да стъпат на краката си икономически, да могат тези хора да останат там. Не можем ние в Европа да ги издържаме. Тези имигранти. Постоянно в морето с лодки от Либия, от Тунис и от Турция, Гърция и Италия се нападат от имигранти. Това е всеки ден, има по 200-300 души. И Малта. Разбира се и България, но тук проблемът е малко по-различен при нас. Няма чак такъв огромен поток. Гърция и Италия, при тях потока е около 80% от всички имигранти, които влизат в Европейския съюз, минават през тези страни. И затова там обществата са надигнали срещу тази политика. Какво се забеляза в последно време? Че повечето граждани на Европейския съюз като че ли вече са отдръпнати от старите партии. Нито искат дясно, нито искат ляво. Оказва се, че се задава нещо много по-страшно. Радикализация на вота. Сега след малко ще ви обясня какво имам предвид. Да включа следващия зрител. Добър ден! Интересно ми е много, защо тези иммигранти не отиват в братския руски народ, най-добрият народ на света, а отиват все при американските империалисти. Как ги наричате ви? Не отиват при американските империалисти, а отиват в Европейския съюз. Не ми говорете, ако обичате на ти. Не ми говорете на ти, ще ми говорите на вие първо. И това, че сте по-голям, не означава, че сте и по-умен. Ще ти говоря на ви. Кажете сега. Ти си ми внук и никога няма да ти говоря на ви, защото си гумно за мене. Изключвам такива зрители, които се държат по изключително просташки и недостоен начин. Първото нещо, което трябва да има уважение между хората, независимо на каква възраст са. Това, че един човек е възрастен, не означава, че е умен. Съответно, това, че един човек е млад, не означава, че е тъп. Това нещо трябва да престане в България. И такова отношение между хората е абсолютно агресивно. Затова, скъпи зрители, ви призовавам да ме слушате внимателно.
Не дейте да изкарвате от контекста нещо, което не съм казал. Не съм казал, че Европейски съюз са американски империалисти. Казвам, че имигрантите, които влизат в Европейския съюз, са много сериозен проблем. А това, че не отиват в Русия, аз не мога да ви кажа защо не отиват в Русия. Първо, там имат строга имигрантска политика, пък и руснаците много не обичат чужденците. Може би има и някаква друга причина, не мога да ви кажа. В случая ние говорим за Европа. Ние сме в Европа и нас тази политика по отношение на имиграцията, по отношение на безработицата, по отношение на зависимостта ни от САЩ, това ни трябва да ни вълнува. Европейски съюз трябва да бъде абсолютно независим. Той да диктува нещата, а не да ни казват от Вашингтон какво ще правим или съответно от Москва. За това става въпрос. Тук не става въпрос за никакъв империализъм и прочее. Нека да престанем с тези комунистически глупости. Добър ден. Добър ден. Добър ден, слушам ви. Здравейте, слушам предаването с голям интерес. Пловдивчанин съм. Преди малко ми направи впечатление емоционалното обращение на вашия слушател. Не трябва да се толерират такива изявления в ефир. Аз съм пловдивчанин, роден в Пловдив, баща ми е роден в Пловдив, а дядо ми е дошъл на 13 години от Бургас в Пловдив. Сега, преди него го оставам човек емоционален, защото възрастта се казва думата също. Той е изтощен вече. Ние също. Аз съм на 47 години. Вие сте млад човек. Това не е хубаво на 47 години да сте изтощен. Все още сте в средната възраст. Да, но майната. Когато бях на вашата възраст, аз 90-та година заминах за Германия. Около 3-4 човека преди това имаше един, който разговаряше за Германия. Ще ви кажа повече върху това нещо. Да. Вие сте млад човек. Преди да излезете в ефир и да разговаряте за Германия, е хубаво да отидете да я видите. Аз разбирам вашето желание. Аз не съм говорил за... направите така, че България... Моля? Аз не съм коментирал как живеят германците, както виждате. Това зрители го коментират. Аз коментирам какви са изборите в Германия. Не разбрах. Значи аз не коментирам как живеят самите германци. Не. Коментирам изборите. Какво е Германия и така. Да. Значи, целта е ние да следваме добрите практики. В обществото така или иначе прогрес се основава на това. Така е, да. Да биват следвани добрите практики. Само добрите практики. А ние в България следваме и лошите. Той е в природата. Оцелява по-приспособимия, по-силния, но не брутално само, а означава, че който има повече способности. Нали така? Да, така е. Означава, че трябва да оценява и преимуществата на миналото, да ги оползотворява, било те загуби или печалби, и да се стига до следващата стъпка в поколението. Защото, например, вие сте едно поколение, аз съм следващото поколение, господина преди малко, който го нагруби, е третото поколение. Тоест по-назад. Той е първото, аз съм второто, вие сте третото. След вас ще дойде следващото и така нататък, и така нататък. Това е един цикъл. Без това не може. Но има елементарни неща. Пример. Задайте въпрос. Коя е единствената държава на планетата Земя, в която няма ограничение на скоростния лимит на магистрала и няма кой да ви отговори? А това е... Вие ще кажете Германия, сигурно. Германия. Да. Не, аз ще кажа, това е единствената държава. Да, това е така, прав сте. Поради аналогичното на нас, между впрочем казвам преди 120-30 години от Бисмарк, когато казва една крилата фраза: Германия е жандарма на Европа, България е жандарма на Балканите. Това не е просто фраза. Аз съм икономист. Това наистина е геополитическата ситуация на тази нашата държава. Същата и на Германия. Германия е имала проблемите. Не тогава. Геополитиката не се променя. Ние не можем да променим местоположението на нашата държава. Но ние не сме жандарма в момента на Балканите. Това е тогава израза. Означава, че това имах предвид, че за тогава е въжал този израз. Това имах предвид. Става въпрос
за това, че всички желаят около нас да ни влияят. Север, юг, изток, запад, без значение. По същия начин всички искат да влияят на Германия, защото тя държи центъра на Европа. Всички изток, запад, север, юг. Дори и затвора на Римската империя Великобритания, защото Великобританските острови са катакомбите на Римската империя, извинявайте. Така е. В последствие става Австралия, след това става и Канада. Да, Австралия в момента тя е основно от затворници. На бившата Велика Римска империя се опитва да диктува правила на континента. Не е възможно. Тя е колаборационист с Америка срещу континента Европа, който е люлката на настоящата цивилизация. И в момента го прави много яростно. Прави го, защото и се позволява. Естествено, че има саботажни действия, има подмолни действия, икономически, политически и какви ли не още. Но, за да бъдем ние проспериращи, следва да следваме добрите практики, а те са образование, което не е подвластно. Задавам ви следния въпрос. Чували ли сте някога за обучаване по етика, морал и естетика? В България, в света съм чувал, в доста държави има тази дисциплина. В България има етика и право. Аз си пазя всички бележници, не са в изрядно състояние. Ако ви ги покажа, ще се срамувам сигурно и децата ми също. Но, преди 90-та година ние учихме етика, естетика и морал. Това са основополагащите камъни на обществото. Защото обществото означава маса хора, принудени да живеят заедно, защото иначе трябва да стигнат до изтребление. Само ще ви помоля, ако може да привърши, защото много време ви дадоха, пък и времето лети и трябва да си кажат още неща. Да сте по-кратък. По-кратък бъдете. Има на планетата Земя единствен. Можете да го проверите и да го сравните по много показатели. Единствен модел, който за сега все още оцелява. И това е немския. Настоящ немски, не някакви минали и така нататък. Сегашният немски модел наистина е намерил баланса между имане, нямане, искане, но вие говорите от гледна точка на икономиката, но аз ще ви кажа от гледна точка на имиграцията, на етнорелигиозните въпроси. Моделът на Германия не е добър в това отношение. Напротив, много е добър. Ще ви кажа защо. След Втората световна война на всеки 100 жени има 10 мъже. Знаете ли какво означава това? Кажете какво означава? Безпътица. Никак означава безпътица. Означава разбира се, по-малка раждаемост, въпреки че... Никакъв физически ресурс. От 45-та до 60-та година те са изградили това, което ние от 45-та до 80-та. 72-та година Олимпиадата, която се прави в Мюнхен, влезте в нета. Знам кога е Олимпиадата, да кажете. Вижте какви са... Тогава има атентат по време на Олимпиадата в Мюнхен. Аз съм живял в Мюнхен от години. Да. Означава работещо общество. Спомнете се, преди 2-3 години министър на образованието на Федерална република Германия беше свалена от длъжност, беше изгонена, тя си подаде оставката от нейната партия, заради плагиатство 72 година. Вие давате ли си сметка колко отдавна е било това? Това се случи преди 2 години. Така. Преди 4 години министър на отбраната беше заради плагиатство 86-7 година също свален. Той беше, между прочим, шеф на Зелената партия. Беше принуден да напусти поста на председател на Зелената партия, беше коалиционен партньор и така нататък и така нататък. Това означава чистота в морал, етика и естетика. У нас в момента е грозно, нагло и аморално. Да.
Благодаря ви много за... Тези, които водят България към Европа, трябва поне да са били в Европа. Извинявайте, но пожелавам ви, влезте и вие идете в Германия, само ходете по шосета, пътувайте по шосетата. Това е най-скъпото нещо. Комуникацията. Ако комуникацията на една държава... А знаете ли накратко, тъй като наистина вече трябва да привършите тези магистрали, всъщност кой ги е построил? Успех ви желая. Кой ги е построил тези магистрали? Е точно колкото Пловдив. 360 хиляди... Кой е построил магистралите на Германия? Аз знам кой ги е построил магистралите. Сегашните магистрали ще ви кажа как се строят. Не. 92 година не, нямах това предвид, ще трябва да приключвате. Да. Правише ремонт. И 12 години по-късно, защото такъв е плана, пак се правише ремонт. Да. Добре, благодаря ви много за това интересно мнение. Приятен ден. Малко дълго така ви дадах да говорите. Няма време наистина, скъпи зрители. Включвам следващия зрител. Добър ден. Ало. Добър ден, кажете. Добър ден. Аз съм от третото поколение, както бяхме класирани, над 60 години. Първо искам да кажа, че... Не, вие сте първото поколение, аз съм третото поколение, защото съм млад. Моля? Вие трябва да сте първото поколение. Ами добре, първото да го кажем. Добре, няма значение сега. Трета категория искам да кажа. Да. За първ път виждам, ако аз съм първото, вие сте третото, виждам човек от третото поколение, който коментира, мислейки, а не следвайки някакви тинг-танковски и други, както прежде говорише, който също следва някакви насоки, за които е бил манипулиран, и аз ли харесах от предишното предаване за манипулацията, когато цитирате Чомски. И тогава мислих да се обада, защото като от първото поколение съм чел тогава едни циклостили и обясняваха защо Гьобелс е бил най-големият манипулатор в историята. По време на Втората световна война, когато влиза щатите във войната, германски военни пленници пътуват към Америка, към Нью-Йорк. Един ден преди да стигнат в Нью-Йорк им казват: сега ще видите небостъргачите на Манхатън, статуята на свободата. И германските военнопленници казват: ние много добре знаем, че всичко това е съборено от нашата смела авиация. Те им казват: добре. И на другия ден ги виждат, всичко си на място. И каква била реакцията на германците? Те не казват: как ни лъгаха, а казват: браво на американците, когато са ги построили пак. Така че аз се слушам с голям интерес на такива, като прежде говорише, ги поканете в телевизията да се направят предаване, защото да водиш предаване се иска дупе. Благодаря за вниманието. Аз ви благодаря. Разбира се, който има желание, добре дошъл, може да се свържи, ще го поканя, да се изкаже тезата, но въпросът ми беше друг, пак да не се връщаме на Германия, но ако наистина Германия е добър пример, обаче по отношение на имигрантската политика няма държава в Европа, която да е добър пример. Включително Германия в момента имат много сериозни проблеми с тези имигранти. Така че емигрантите, безработица, защото ние младите страдаме от тази безработица, скъпи зрители, около 7 милиона са безработните младежи в Европейски съюз. От 27 милиона безработни. Никой не мисли за младите хора. Даже включително и тези, които се изказаха и имат желание да бъдат председатели на Европейски съюз. Тоест това са поредните марионетки. Имаме нужда наистина от млада, свежа кръв в Европа, наистина с нова политика, по нов начин да се погледнат нещата. И наистина да се преосмисли, вместо да се дават пари за емигранти да внасяме, нека да дадат пари да накарат европейците да имат семейства и да раждат деца. Защото ние ще се напълним тук с имигранти. Тези имигранти са основно от мюсюлманските страни и те не идват да се приспособят, да се адаптират към европейската култура и ценности. Те искат сами да наложат тяхната култура над нас. Затова Марин Люпен, дъщерята на Жан-Мари Люпен във Франция, нейната партия, която е националистическа, в момента се издига много така ясно нагоре. Печели страшно много гласове. Въпреки
манипулацията, която се осъществява на тамошните медии, цензурата, че всъщност тази партия никой няма да гласува за нея. Се оказа, че на местните избори тя събира страшно много общински съветници вкарва. Сега на евроизборите не се знае. Някой казва, че може би и първа ще бъде нейната партия. А нейната партия говори за европейски ценности, за европейците, за премахване изобщо, почти минимизиране на младежката безработица, да се помогне на хората, че Европа няма нужда от имигранти. Аз също съм съгласен с това. Трябва парите да остават в Европа, да седат на нас, европейските граждани. Да ни се помогне да създадем своите семейства, да имаме деца и така ще има работна сила. Нали? Малко така звучи едно такова планово, но това е положението. И аз точно това искам да ви кажа, че именно на политиката на Европейската народна партия, на партия на европейските социалисти, разбира се на консерваторите и на либералите с този Ги Ферховстат, които са абсолютна измислица, па да не говорим и за партия на зелените, които тази девойка ми говори за някаква зелена енергия. Естествено, че всяка партия трябва да щади природата, трябва да не се замърсява, но това не може да се задържа въз основа на това партия. Пък и Алексис Ципрас ми говори за някакви комунистически неща. Те са последователи на марксизма. Европейската левица фактически е преобразената комунистическа партия на Европа. И това искам да ви кажа, че точно на последните избори, регионални и общински, защото там така се водят, в Гърция, в неделя, какво се оказа? Въпреки и там манипулациите на правителството и всички агенции даваха някакви високи проценти за нова демокрация и за социалистическата ПАСОК, обаче какво се оказа на следващата сутрин? Че по-големи проценти имат тези радикалната левица, които са в Гърция, крайното ляво и най-крайното дясно, забележете, националистическата партия Златна Зора. И фактически моралният победител от този вод се оказа Златна Зора, а фактическият радикалната левица. И за това Жан-Клод Юнкер от Европейската народна партия посети Гърция точно за да говори за това с Самарас. Как може такова нещо? Те се притесняват, че това ще повлияе върху мнението на всички европейски граждани. Но това се наблюдава в Европа. Това е страшно. Ние, европейците, отиваме в двете крайности. Тоест пак се връщаме към времената преди 89-та и преди 44-та. Защото ние всички европейци сме отвратени от политиката на тези партии, които управляваха Европейски съюз още от 79-та година до ден днешен. Включително и техните клонинги във всяка държава членка. А пък да не говорим за нашите, които те членуват, обаче в Европейския съюз те ни се задават въпроса, че те допускат да членуват партии, които са създадени от Комунистическата партия на България. Те си мислят, че в България имало демокрация и така са се събрали 20-30 души, репресирани хора с демократични идеи и решили да седат партии и да я включим в Европейска народна партия. Мито ГЕРБ, мито ДСБ, СДС, Демократичната партия, също тя членува в НП. Като хванем ПЕС, т.е. БСП, тя пък членува в партия на европейски социалисти. Имаме една българска левица и тя членува в тази европейската левица. Пък ДПС пък те членуват в партията на либерали и демократи. Те всички тези наши български партии, Атака, НФСБ, какви бяха другите, Реформаторски блок, там всички взети заедно 20, 30, 100 партии, аз вече не знам колко са. Всички 200 партии в България са продукт на комунизма. Тогава ние за кого да гласуваме, които ние не сме комунисти? Нямаме такива идеи. Аз съм православен християнин и не гласувам за комунисти. Нека да ми кажат аз тогава за кого да гласувам. И после да ни обвиняват, че ние не гласуваме или пък и отиваме и гласуваме с невалидна бюлетина. Това е. И това в България трябва да се осъзнае. Нека да се пристане с тази манипулация, с тези глупости, простоти и да пристанат националните медии, да прикриват информация и да я филтрират, особено международната информация. Какво става в Европа? В Европа стават страшни неща. Не се знае какво ще стане. Не се знае кой ще спечели, но се забелязва това, което аз ви казвам. Тази радикализация в крайното ляво. Значи си представете едни крайни комунисти с едни идеи утопични и крайните
фашисти, крайно десните, които са с фашизоидни идеи, представайки се за националисти. Няма лошо в това да си националист и патриот, но в по-друг смисъл, не в този, който е свързан с фашистски идеи и неонацистски. Това става в Европа. В България ние какво ще правим? И аз не мога да ви кажа, защото нямаме такова голямо представителство на всички партии от европейското пространство. Имаме 2-3 европейски партии, които имат съответните клонинги в България. Идва тук Мартин Шулц с мазника Сергей Станишев и тръгват да ни говорят глупости, колко било хубаво, колко не знам си какво. Кой докара тази криза в Европа? Някой задали ли си въпроса, защо си дадоха 1,2 трилиона евро на банките? Трилион, това са 1000 милиарда. Една огромна сума, която не можем даже да се представим. Защо тези пари не се насочиха да се дадат на европейските граждани, на младите хора? Да бяха ги раздали на всеки европеец и да му кажат, т.е. не на всеки европеец, защото няма да стигнат, на една част от европейците, ето ви пари, правете си някакъв частен бизнес. По-добре щеше да бъде, отколкото или пък на малки предприятия и фирми, които са или средни съответно по размер, които са в някакво финансово затруднение, да им се помогне с тези пари, а не да се дават на банките. И тук пак се говореше за банки. Изведнъж сега тези, които дадаха трилиони евро на банките, като Жан-Клод Юнкер и Мартин Шулц, и той се подвизава като някоя лисица, тръгват да ми говорят колко били сега лоши банките и едва ли не те направили грешка. Ма извинявайте, като си направили грешка, да е пари да ги върнат. Добър ден! Добър ден! Ало? Да, слушам ви, кажете. Ало? Ама много глупости говорите, бе, младеж. Добре, щом говоря глупости, защо ми гледате? Ами прищраквам точно това. Аз прищраквам и ви чух и сега вече не ви гледам. Еми, не ми гледайте, сменете канала. Благодаря за хубавата провокация, няма лошо. Това означава, че предаването си върши работата. Все пак трябва да събужда гражданите. Тези, които не искат да бъдат събудени, не искат да бъдат манипулирани, имат такова поведение. Това е нормално. Затова, скъпи зрители, на когото не му харесва това предаване, да не го гледа. Но аз съм сигурен, че вие го гледате това предаване, макар да не ви харесва. Не мога да ви кажа каква е причината, вие си я знаете. Така че, обаждане от рода, вие не ставате, не искам да ви гледам, говорите глупости, като говоря глупости, не ме гледайте. Тези хора, които имат желание да гледат, ще преценят дали това са глупости или не. Като ми омръзна за пореден път да повтарям, никой от вас не е длъжен да възприема тази информация като абсолютна истина и като едва ли не да бъде задължен да я следва. Значи, това е ясно от по-ясно. Всеки от вас има глава на раменете и ще прецени. Добър ден! Извинявайте, повторно мога ли да се... Да, обаче накратко, тъй като става 2 минутки до края на предаването. Кажете. Тук преди малко една госпожа... Аз случайно ви гледам днес, извинявам се. Да. Госпожата, която се обади, това просто не е поведение на гражданин. Значи след като не ти харесва, няма да гледаш и няма да се обаждаш да... Но идеята е човек да се обади, да го каже публично, за да може да се почувства, да му се повдигне самочувствието. Няма лошо. Да че някой говори пустости или глупости, е просто невъзпитано. Госпожата да си погледне сивито или там. Сега, трябва да се говори много. Много. Това е много сложна тема и безкрай. Независимо кой, независимо как, по радио ли ще бъде или по телевизия. За това, което трябва да бъде направено, за да стане така, че ние поне да тръгнем да следваме вече направеното. И то го има. Ние караме Volkswagen, Мерцедеси, Citroen, ако щете, или каквото щете. Ние се возим на германски влакчета тук до Първомай и така нататък. По-хубави са от руските мотористи. По-хубави са. Ясно е, че... Ако става за въпрос, аз искам да се возя на японски и китайски влакчета. Те са още по-хубави. Защото са високо скоростни, но нямаме такива трасета. Тук ще коства повече, по-добре да ги направят някъде
в Европа, пък ние да Да, направим разбира се, една в част от Европа трябва да се щатите стимулира европейското производство. и така нататък и така. Ние сме европейци. Точно така. Ние сме европейци от създаването на изобщо идеята за Европа. Ние сме част от старата Римска империя от преди 3000 години. Ние трябва да наистина да си вършим работата. Имаме един единствен проблем. Ние сме монокласово общество. С извинение към всички вас и зрителите, ние сме една селска нация. При нас няма аристократи. За съжаление, тези 500 години, които от време на време ги споменаваме, са ни обезглавили. И последните 70. Няма хора, които доброволно, без желание за печалба, да вършат работа за обществото. Да. Добре, сега благодаря ви. наблюдаваме едни алчни силандури, които се опитват да се изфукат с това, че са над някой. Това е нашия проблем, бюрокрацията. А тя се създава от равни на нас, с възможност да ни манипулират. Извинявам се за... Добре, благодаря ви, тъй като наистина вече предаването е към своя край, ще трябва да прекъснем. Да, благодаря ви. Скъпи зрители, тази тема изобщо не можахме да изчерпим, защото информацията е първо много. Разбира се, дадох възможност вие повече да се включите. Тя остава с отворен край, но накратко с едно изречение. Значи трябва да внимавате за кого гласувате. Тук не става въпрос аз да ви агитирам. Когато отивате да гласувате, мислете за вашите деца, внуци и тези, които още не са се родили следващите 100 години. Защото с вашия глас вие решавате бъдещето за напред. Защото ваш следващия ден може и да ви няма. Но ние ще сме тук и ще носим последствията от вашия грешен избор. Това е изключително важно. Но тъй като в България нямаме избор, всеки от вас има глава на раменете и ще реши какво ще прави в неделя. Но бъдете европейци, да се опитаме наистина да построим една Европа, която да бъде Европа на гражданите, на равноправието, а не на банките и на марионетките. Благодаря ви, че бяхте с мен. Останете с предаването Любов по български, с поета от Босилеград Никица Христов, с програмата на Пловдивска обществена телевизия и до следващата седмица, когато ще видим какво всъщност европейца реши. Лек ден!